Гимнастичките, които ще вземат участие в първа група от многобой девойки старша възраст са Зорница Христова, Грация Мебелстрин. Лъчезара Пенкова, Левски. Габриела Борчеванова, Чан Левесе. Биляна Бисова, Левски Дивянца. Дамяна Белова, Левски. Мариета Иванова, Тракия. Михаела Молчанова, Чан Левесе. Симона Петрова, Тракия. Анелия Бижурска, Тракия Ели. Алена Богачева, Левски Илияна. Моника Гикова, Левски. Деница Стефанова, Импала. Гергана Герасимова, Левски Пиянца. Кристияна Тодорова, Тракия. И Стефани Кирякова, Черноморец.